Здравейте, хора! Днеска ще ви покажа малки покупките. Са доста малки, защото тук ще се прибирам, сядам, за да ви направя това видео. Първото е ново към колекцията ми Fruity Shine и това са тези на Nivea, което ми беше свършило на пич, много ефикасно и съм много доволна от него. Затова си купих втори брой. От Lidl бяха намалени на 3 лева. Иначе си купувах 3, 3,25 и 3,55. Имаше 25 или 55 стотинки намаление. И тук отзад зави какво пише. Балсам за устни Fruity Shine праскова пич, много съм доволна от него. И няма какво повече да кажа за това. Така. Второто и последно нещо. Съжалявам, че толкова малко, просто исках да ви ги покажа. След тези лентички на Mintis, които аз многократно използвам. И си мисля, че ако ги изпробвате един-два пъти, ще ви харесат много. Ако си мислите, че сладките изобщо не действат, не е вярно. Така, това не е само последния път. Уникални са просто. Значи, супер са. Много ми харесват. Вижте как по-голямо изглежда от пакетчето. Иначе толкова с мини. Мини! Да. Така, хора. Ето ленчики Mintis и на Nivea пасанчето за устни. Ето тук пише New, ново. И да. Благодаря ви, че гледате. Че гледахте. Не, че гледате. Гледахте. Едно и също. И да, хора. Очаквайте втора, трета, четвърта, пета, шеста. Сигурно ще има 10-15 части на какво ново. Не се знае. Зависи. Да, хора. Това беше какво е ново от мен. Чао!